Фестен Словения, остават още... Трябва да видим се видят километри. 1003 км до Пловдив. Неговата навигация показва и 6. Сега... Какво сме днеска? Събота... Петък срещу събота през нощта в... 2.15 българско време. Тук... 1.15. Правим пауза 9 часа, ставаме на обяд и към шик към България. Обаче Ваня Слена за цигария си купува, че Франция бяха 7 евро кутията. Часа ми остават още да карам. Час и 27 минути съм карал, още час и 33 минути ми остава и се скача от той. Това са километрите, дето сме минали до момента, откъде сме тръгнали, плюс 1000 до Унгария, че са за нули километража. За 20 дена 9000 км до тука и още 1000, фактически още 1000 и още 1003 до България, 11000 км. Днес какво е? Графът показва 27.04.2013.